Здравейте! В това видео ще ви покажа лесна прическа за 2 минути. Първо отделяме горната част от косата и я връзваме с ластик. Разделяме на 3 части, една малка в средата и 2 отстрани. Завиваме едната част назад от задната страна и я защипваме с нова. По същия начин завиваме и другата страна. И отново я защипваме от задната страна с нова. Предната част обръщаме назад и защипваме с шнола. Това е прическата. Аз накъдрям и с преса останалите краища от косата, за да се образува страхотна панделка. Благодаря за гледането, надявам се да ви е харесало моето видео.